Bogoljubivi ljudi, skrpni gosti, mili deca, добре дошли на нашия тържествен концерт в чест на светите братя Кирил и Методий и тяхното дело, благодарение на което и днес пишем, четем и творим на наша собствена азбука. Зад нас днес са дошли да изпълнят този концерт детски църковен хор Свети Серафим Софийски с диригент Анелия Кочева. Моля, заповядайте на сцената. Традицията повелява и тази вечершния концерт ще започне с молитва. Yeah.
се нарича Во царствие твое. Музиката е написана от руския композитор Александър Полторухин. Thank you.
наречено Свети Боже. Композиторът е ставрофорен иконом Кирил Попов. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Святи Oh.
когато свещеникът се моли тихо на Святия Дух, следва на нас да претвори Христа от предлежащата тази мисъл, ще чуете в Тебе поема източен на Тез, веднага след Него ще чуете Господи помилуй и Ти. Nebo
детски хор Свети Серафим Софийски е в толкова голям състав съвсем отскоро. И все пак диригента, както се казва, върви децата на дълбокото със следващото песнопение, в което ще чуем четири гласа. Хвалите Господа с небес, композитор Римски Корсаков. Благословена от мене и до века.
Последното песнопение за вечерта е трофара на нашия патрон, Свети Серафим Софийски, който беше признат за светец едновременно от българската и руската църква на 26 февруари 2016 година. Музиката към трофара бе написана от стърмофорен иконом Кирил Попов. На протоиерей Лъчезар Попов, настоятел на църквата Света София, с чиято благословие бе реализиран концерт на отец Йоан, на нашия диригент госпожа Анелия Кочева, и на всички, които помогнаха да осъществим този концерт. А сега давам думата на отец Йоан. Господ Исус Христос е казал: оставете децата да дадат при мен и не им пречете, защото на такива като тях е Царство Небесно. Той казал още, че когато се уподобим на децата, когато запазим по-дълго време в себе си детската чистота, искреност, нездобливост, тогава ще можем да приемем Царство Небесно, да станем достойни за званието християн. Молитвите и песнопенията, извиращи от чисти сърца и души, каквито са детките, неминуемо ще достигнат до Бога. Позволете ми да пожелая на децата от този прекрасен хор да възрастват не само телесно, но и духовно и все така вдъхновено да прославят Бога със своите песнопения. Благовествено и мирно е житие, здравие и спасение, по всем благо и поспешение. Подаж Господи, Светейшему Отцу нашему, Неофиту, митрополиту Софийскому, патриарху Българскому, всем участникам празник сей и сохрани на многое.